но и те са хора, много хора допират до стероиди заради комплекси, които не са се наложили те. Точно така, селския. Точно така. Малките опират до химията, до стероидите, защото обществото е такова. Обществото е прогнило. То се опитва да те накара да си мислиш, че по начина, по който изглеждаш, не е достатъчно, трябва още. Затова жените слагат джуки, мигли, скули. От красиви се превръщат в чучула. Момченцата също, или дори мъжите, момчета на 25 години, те не са мъже. Почват химия, за да станат големи. Не бе, байкни, не ти трябва химия, бе. Много по-добри изглеждаш, когато си като мене. Чист, натурален, кожата мирише на хубаво, когато правиш кардио. Кожата няма мирис, като се изпитиш. Потта има вкусна вода, не е солена, гадна, воняща. Като почеш химия, дъхът се променя, става на буклук. Сериозно ти казвам, на буклук. Има и много момичета имат същия дъх на буклук. Не знам от какво става, от храната ли, не знам. Просто трябва да се опитате да бъдете възможно най-здравословни.